Една американска класация преди година го посочи като най-влиятелният автомобилен дизайнер в момента. Петър Шрайер, създателят на Audi TT и още много емблематични модели, последното десетилетие се свързва с цялостното преобразяване на Kia и Hyundai. Той в най-голяма степен е причината корейската група днес да е сред петте най-големи автомобилни компании в света. И не случайно стана първият чужденец, получил президентски пост там. Колела разговаря с Шрайер по време на последния автомобилен салон във Франкфурт. Господин Шрайер, преди 10 години, когато решихте да напуснете Audi и да поемете Kia, задачата ви бе да създадете не просто нов дизайн, а нова идентичност за тази компания. Чувствате ли тази задача изпълнена днес? Тя никога не свършва. Да, извървяхме много дълъг път. Сега имаме много адекватна и съвременна гама. Имаме последователен дизайнерски език. Kia наистина стана марка, разпознаваема по цял свят. Така че задачата е изпълнена. Но не е приключила, трябва да продължи по същия начин. Една задача без край. Даже бих казал една история без край. Наш приятел, дизайнер, ни каза, че най-трудната задача не е да измислиш дизайна, а да го пробуташ някак на счетоводителите, менеджерите и така нататък. Това проблем ли е още за вас сега, когато можете сам да вземате тези решения? Това е част от нормалната ни работа. Дизайнерите винаги трябва да се справят с рестрикции, с изискванията на инженерите, с претенциите на счетоводителите. Това е неотделимо от работата. Един автомобил не може да се състои само от дизайн. Нужно е сътрудничество с всички тези хора, защото с тях, в крайна сметка, имаме една и съща цел – да направим добър продукт. Съжалявате ли за ваши проекти в миналото, които така и не стигнаха до производство? Сещаме се, например, за Volkswagen Concept R. И лесно ли ви беше да убедите шефовете на Audi да произведат TT, например? О, това беше толкова отдавна. Вече сте начело на дизайни в Hyundai. Сложно ли е да запазите разликите между двете компании? Да създадете дизайни, които се допълват, вместо да се конкурират? Това е доста тежка задача наистина, но също е и нещо, което прави работата ми по-интересна. Винаги е добре човек да има нови предизвикателства. На автосалона във Франкфурт има много визии за бъдещето и всички те се състоят от големи сензорни екрани, дивани вместо седалки и така нататък. Реалистично ли ви изглежда това? Мисля, че това може да е една част от бъдещето. Автомобилната индустрия в процес на трансформация. Но колко бързо ще дойдат тези промени, ще трябва да изчакаме и да видим. Вие сте първият европеец, станал президент в Hyundai и Kia. И един от съвсем малкото чужденци на такава позиция в корейския бизнес. Трудно ли беше да свикнете с азиатската бизнес култура? Все пак съм президент по дизайна, не президент на цялата компания. Да се справи човек с корейския и изобщо с азиатския менталитет е изключително важно нещо. Ключът е в компромиса, в умението да приемеш мнението на другия, неговите виждания и очаквания. Много важно е това да е двупосочен процес. Когато е така, то сработва. Ако позволите няколко по-лични въпроса. Вие сте син на собственик на ресторант от Бавария. Какво ви отведе до автомобилния дизайн? Детска мечта ли беше това? Честно казано, винаги съм искал да бъда самолетен пилот. Но татко беше голям автомобилен ентусиаст и от малък обичах да гледам коли, после и да ги карам. Възхищавах се на прочутите италиански дизайнери от това време. Джуджаро, Бертоне, Пининфарина. Така че да, това беше наистина детска мечта. Чучаро и Бертоне и Пининфарина was always like a dream for me. Вие сте едва третия дизайнер, станал почетен доктор на Кралския колеж по изкуствата в Лондон. Другите двама са именно Пининфарина и Джуджаро. Това ли бяха най-силните ви вдъхновители? Мисля, че те изиграха много голяма роля в кариерата ми, особено Джуджаро. За мен той е един от най-великите, но също така научих много и от бившия си шеф в Audi, Хартмут Варкус. Много съм благодарен, че можах да премина през неговата школа. В наши дни все повече дизайнери ползват социални медии и бази данни, за да разберат с максимална точност какво се харесва на публиката. Това полезно ли е според вас?
Мисля, че всички тези социални медии и прочие вече са част от живота ни. И да, чрез тях можем да разберем какви са очакванията на хората. Но те не могат да направят дизайна вместо нас. Един последен въпрос. Наскоро разговаряхме с Рем Коолхаас, световно известния архитект, и той каза, че е искрено притеснен от начина, по който автомобилите стават все по-свързани и по-автоматизирани. Свързаната кола е също наблюдавана кола, казва той. Колата като инструмент на свободата си отива и вместо това се превръща в инструмент на контрола. Аз добре си давам сметката за това и също съм критично настроен. Ние и без това сме наблюдавани навсякъде. Много разсъждавам по този въпрос. Аз лично не искам да бъда идиотът от машината. Вярвам, че машината или колата, ако предпочитате, трябва да ни помага и да ни служи. Да ни дава онова, от което имаме нужда – превоз. Но не искам да бъда управляван от собствената си кола и не желая да бъда наблюдаван навсякъде. Така че да, разбирам какво искате да кажете. I understand what he's saying, yeah.